нещо, което също е много интересно и много важно, тъй като използването на филтрите не е само технически и софтуерен казус. Давам думата на Николай Трейман от студио Брака Трейман. Здравейте! Сега ще ви разкажа за някои неща, които са доста по-различни от това, което чухте и видяхте преди малко. И дори повече ми се иска малко да поразсъждаваме заедно, дори ако се получи диалог, ще е добре. Но ще ви разкажа аз какво разбирам под фотография и защо то влиза в известно противоречие с тези възможности, които съвременните възможности, които предоставя цифровата фотография и обработката въобще на изображение. Но разбира се, всеки сам си избира средството за изразяване. Аз чисто и просто ще ви запозная това, което мен ме е вдъхновявало, това, което и до ден днешен правя и се занимавам с класическа или аналогова фотография, още както се нарича. Тази фотография има едно същностна връзка. Това е връзката на образа с реалността, с обекта, който снимаме. И ако в историята на фотографията, в началото на фотографията, тази връзка на образа с реалността е била много критикувана, в смисъл, че фотоапарата създава едно изображение, което е механично, че автора не може да вложи нищо от себе си и има доста отрицателни коментари върху това откритие, наречено фотография, то постепенно в историята на фотографията започва все повече да се цени и да се вижда силата на тази връзка на образа с реалността. Чисто и просто реалността вече се оценява от друга гледна точка. От тази гледна точка, че фотографа може да я интерпретира, да избира мащаб на снимане, да я видоизменя в определена степен. С една дума, реалността вече не е проблем на фотографията, а възможност на фотографията. И постепенно вече се утвърждава една линия на фотографи, които ценят вариациите в самата реалност, оценяват тази възможност точно на фотографията. И понеже темата днес е за филтрите, аз ще ви разкажа в няколко посоки, така малко по-разхвърляно, тъй като аз не зная аудиторията вие точно с какво се занимавате, доколко познавате фотографията, затова съм си направил лекцията така, че поне за всеки да има по нещо интересно. Сега ще ви покажа 3-4 фотографии, които избират филтрите за една много творческа употреба, използват филтрите като някакво свое много силно изразно средство. Като малко ще ви разказвам и за самите фотографии. Може би знаете този световно известен американски фотограф Ансел Адамс. Това е един човек, влюбен в природата. Казвам го това, защото много често фотографите си избират да снимат нещо и цял живот се занимават само с снимането на това нещо. В случая Ансел Адамс е фотограф, много известен пейзажист,
който още като малък попада в Америка, в Йосемити парк и е просто шашнат от това, което вижда, от една природа, която е толкова мощно присъства във вид на дървета, скали, водопади, реки. Той е толкова развълнуван, че заниманията му с фотография буквално веднага намират своята насоченост. Той разбира, че буквално цял живот ще се занимава с това да предава своето вълнение от общуването с природата. Като безспорно това силно въздействие, което му оказва природата, го държи буден непрекъснато в целия процес на занимание с фотография. И не случайно, той дори е известен с три свои книги, в които подробно разглежда камерата, негатива, позитива. И ето, вижте по какъв начин той е ходил да снима из този парк с този автомобил, прави специална платформа, специален фотоапарат с голям статив. Но защо ви показвам този фотограф? Защото когато прави тази световно известна снимка, всички негови снимки са в безупречно, просто съвършено качество. Тук гледаме, нали, едно изображение на екран, което е много далече от истинското възприемане на тази снимка. Но когато той застава срещу този пейзаж, той има свой собствен вътрешен усет за това как трябва да изглежда на снимка. И в своята автобиография и в размишления, публикувани в тогавашни фотографски списания, той обяснява как стига до един термин, който след това вече става доста популярен – превизуализация. Заставайки пред този къс природа, той в съзнанието си вече си създава някакъв образ, който иска да предаде чрез фотография. И за целта използва червен филтър. С този червен филтър, употребен в черно-бялата фотография, той постига затъмняване на небето. Той принцип е цветът на филтъра, който е червен, затъмнява срещу положния цвят, който е синия на небето, и просветлява цвета, който е подобен на цвета на филтъра. Така че с този червен филтър постига много по-тъмно небе, от време на което скалата излиза напред, и също така този филтър много силно оконтрастява снимката, и по този начин той постига едно изображение, което е много близко до това, което иска да постигне, и в същото време без този филтър той не би могъл да постигне точно това тонално предаване на пейзажа, който снима. Но пак искам да отбележа, че тези филтри, тази фотография, тя няма много големи възможности за вариации. Няма тази възможност, която видяхте в предишната лекция, буквално фотографа да се чувства безкрайно свободен. Тези възможности са ограничени от реалността и от вече чисто такива физико-механични възможности.
тази снимка става една от много известните негови снимки и фотографията му е много ценена в Америка и също така високи цени държат тези снимки до ден днешен. Ансел Адамс, освен че създава този термин превизуализация, има и предвид точно употребата на филтри, има всички тези филтри, които се използват в черно-бялата фотография, червен, зелен, син, всички те имат своята конкретна употреба в, примерно в пейзажната фотография, с зелен филтър се снима зелена растителност, която излиза много по-добре, предава тоналните преходи в зеления цвят или синия филтър, с който се намалява контраст, получава се по-замъглена снимка и така нататък. Моята цел не е да ви запознавам с конкретните филтри, за които информация може да получите във всяка една фотографска книга, ами да ви разкажа за тези творчески възможности на филтрите. Сега ще ви покажа няколко снимки на един мой любим фотограф, Алексей Титаренко, който снима в Петербург. И по принцип темата за филтрите доста съвпада и с други възможности за това да постигаш някакъв ефект, но в случая Титаренко снима на много дълга скорост. По този начин, снимайки с дълга скорост, всички подвижни обекти се размазват, но много често вие искате да снимате в слънчев ден, искате да се получи това размазване с дълга скорост, но самия слънчев ден не позволява да снимате на дълга скорост. И за тази цел се използва така наречения сив филтър или още неутрален филтър. Един филтър, който просто спира потока на светлина, без да видоизменя характера на светлината. И много често Титаренко използва този филтър именно заради възможността да се снима с дълга експонация. И по този начин вече постига един доста такъв мистичен ефект, постига едни изображения, в които благодарение на тази дълга експонация се получава едно размазване на движещите се обекти, което нито човешкия поглед владее. Човешкият поглед, нали, възприема движещ се обект там с някаква скорост, докато фотоапарата може да замрази такова движение и да го покаже в такъв размазан вид. Нито пък киното използва този ефект, защото става дума за статични изображения. Тоест тези снимки са така в центъра на фотографската специфика. Той започва да използва този ефект, обикаляйки в различни страни. Това са снимки, правени в Венеция, в Петербург. И също в момента е един доста популярен фотограф. Като съответно ползването на този тип ефект, той започва да го опознава, да го изследва и виждате примерно в този кадър колко успешно той интерпретира светлината.
в изображението. Това е една от най-известните му снимки, в които, снимайки в метрото, буквално превръща тази маса от хора, които се движат в едно, в една маса, която няма индивидуални черти. Това буквално е вече метафора на човека маса, нали? Някакво движение, което се е превърнало в неотличимо. Само ръцете се личат на хората, всичко друго се е превърнало в някаква размазана линия. Така, и сега да преминем към друг един известен фотограф, Дейвид Хамилтън, който е най-известен с това, че изображенията, които създава, са в една много мека, много пластична такава гама, постигната чрез употребата на така наречения омекотяващ филтър, който, поставен пред обектива, постига именно едно такова нежно изображение, меко. Снимат предимно млади момичета, така на границата на еротиката, дори негови снимки са били забранени, изложби, албуми от католическата църква, но само в някои страни, дори по-свободни в това отношение. Той също така със същия стил на снимане прави и филми. Ето един български фотограф, който живее в Швеция, Борислав Порозанов, който, казах ви за ефекта на червения филтър, и той употребява този филтър в снимките си, които прави в Гърция. Знаете, че в Гърция има много такива сгради, които са варосани, небето винаги е ярко-синьо, и с този филтър прави една своя изложба, посветена на Гърция, но изцяло с изображения, правени с такъв червен филтър. Ето постига буквално ефект на нощ. Тези снимки са правени денем с червен филтър. Така, с това привършвам тези фотографии, които лично мен много са ме вдъхновявали, а и е много ценно за един фотограф, когато успее и намери някакъв начин да се изразява. Ето виждате, че Таренко е известен изцяло с тази фотография, която прави по този начин. Тя не всички изображения са правени с такъв неутрален си филтър, но определено за такъв тип фотография този филтър е задължителен. А що се отнася до Дейвид Хамилтън,
Той чисто и просто е най-яркия пример за такъв тип фотография с меки черти, с един по-романтичен привкус. И аз сега ще използвам случая за малко реклама на едни книги, които издаваме. Ето, в момента се продава тази книга, която се нарича «История на неостротата». Това е един немски изкуствовед, който изцяло анализира този тип изображения с такива по-размазани черти, много сериозно изследване, много богат изкуствоведски труд, в който буквално всякакви изображения и всякакви мотиви да се използват този тип снимки се анализира. А пък и аз от своя личен опит, точно тази година, бях свидетел на следните такива такова фотографско усещане имах, когато посетих Йерусалим и ходих на мястото, където се е родил Исус Христос в храма. Там е абсолютно разрешено да се снима и попадаш на едно място, на което самия факт, че там се е родил Исус Христос, по никакъв начин с фотографската си техника не можеш да предадеш атмосфера, някакво усещане и буквално те сковава тази реалистичност на фотографията. Това го усетих тогава, че ето в такъв момент може би трябва да използваш някакъв по-умекотяващ филтър, който само да носи информация за атмосферата. А също така, като гледах от миналия век картини, правени точно на това място, има известен художник Робертсън, който е изобразил това място, но в едни много нежни нюанси, в една мекота, много хубава, буквално като фотограф се почувствах ограничен заради тази реалистичност. Но от друга страна пък, когато погледнах картичките, които се продаваха, имаше и една картичка, която беше стерео картичка с едно бебенце, вградено на това място. И тогава вече си казваме, не е толкова страшна тази реалистична фотография. По-страшното е да използваш богатите възможности в някакъв кич ефект. Така и понеже започнах да ви разказвам за лично своя опит в това отношение, още за два случая да ви разкажа. За съжаление не мога да ги илюстрирам, защото изгубих тази снимка, но ще ви разкажа за нея как я направих. Интересен е въобще подхода на снимане. Слизайки по пътя към Широка лъка, има едно много интересно място с църква и гробища, беше много хубаво осветление и до пътя има едно възвишение, на което има Параклис. И аз реших там да спра с колата, да се кача и да направя снимка. Времето беше много подходящо за снимане, но за да се усети тази въздушна атмосфера, небето и въобще да предадеш както трябва тази ситуация, реших да използвам така наречения поляризационен филтър. Той дава много добра наситена атмосфера. И в момента, в който държах филтъра, аз бях застанал така зад, пред параклиса, на който отгоре има кръст. И като взех филтъра тъкмо да го слагам към апарата, е така държейки го под 45 градуса, видях как във филтъра се отразява кръста на параклис. И си казвам, чакай, няма да го слагам от филтъра както трябва, ами така на 45 градуса. И снимам на 45 градуса и тогава едно такова половинчато отражение на кръста се появи в небето. И по този начин снимката стана действително много интересна,
без да има никакви... Аз го приех като някакъв естествен фокус, попадна си кръста където трябва, в небето. И тази снимка така си я запомних с употребата на този филтър. И другия ми спомен е от мой познат фотограф, който беше много, с много работещо въображение на времето. Той се занимаваше с направата на диапозитиви за лекции на ученици, но всички снимки, които правеше, това беше още по времето на социализма. И си спомням такъв случай, как той направи една снимка на Кремъл, абсолютно безлична снимка, в която на Кремъл, където е звездата, той проби малка дупчица, отдолу пусна фенер и има такъв филтър, който се слага на апарата, когато има насрещна светлина, се получава разпръскване звезди. И сложи фенера, сложи този филтър и изведнъж тази снимка се превърна с съвсем различна, с звезди, които излизат от Кремъл във всички страни. И ето ви един много оригинален начин да използва филтрите. Така, сега искам да се спра на няколко фирми фотографски за производство на филтри. И първата е френската фирма. Тя се изписва така C-O-K-I-N, но едни казват Кокин, Кокен. Аз даже вчера питах дъщеря ми, която учи френска филология, как точно се произнася, но тя пак нещо такова каза Кокана, нещо такова, така че не знам точно как се произнася тази фирма, но тя е една от най-известните фирми, производители на филтри. Продават се и в България. Та, аз ще се спра на някои филтри, които не са много известни. Малко популярни филтри, но с много интересно приложение. Сега първо, че тази фирма има така уникална разработка за това как филтъра да се закрепя към фотоапарата. Общо взето всички филтри се навиват или там по някакъв друг начин се слагат върху фотоапарата, докато тази фирма има филтър държач и в зависимост от диаметъра на обектива, върху който ще се слага филтъра, има допълнителни такива ефтини адаптери и с една дума ти си купуваш един филтър и много адаптери. Докато всички други филтри изискват за всеки отделен обектив с различен диаметър да си купуваш различни филтри, става много по-скъпо, докато този френски вариант е много тънък и оригинално решен. Но ето един филтър, за съжаление той има едно приспособление, което не можах да го намеря, за да ви го демонстрирам точно как стои върху фотоапарата. Но чрез това огледало, което се слага в този държач за филтри, имаш възможност да снимаш така, че това, което снимаш, веднага да има своето отражение. Все едно, че се отразява във вода. А пък отразителните повърхности са много така привлекателни за фотографията. Те създават една така втора реалност. И чрез този филтър можеш да променяш ъгъла на падане, можеш да променяш по всякакъв начин отражението на това, което се отразява, като се приближаваш и отдалечаваш, има различен ефект. И затова е един много рядко ползван, но на мен лично ми е винаги много симпатичен филтър. Друга фирма за филтри, Тифен. Там пък има един филтър, който е
сив, само че тези сиви филтри, за които споменахме, те имат 3 или 4 различни плътности, в зависимост от това за какво ще ги ползвате. За пръв път тази фирма Тифен произведе един филтър, който с движение там можеш да променяш плътността му в един и същ филтър. И друг един филтър, който съм донесъл тук, е цветен, това се нарича цветен поляризационен филтър. Той, освен че поляризира светлината и има всички възможности на поляризационния филтър, той видоизменя цветовете на всичко, което отразява светлина. И се получават много интересни ефекти с този филтър. Така или иначе, ползването на всички тези филтри, особено пък за тези, за които става дума в първата част, все пак е много важно всеки един да осъзнае смисъла и за себе си да е наясно с това защо употребява този филтър. И по този начин, примерно, един фотограф, който вярва в това, че образът трябва да бъде достоверен, той използва точно определени филтри. Ставаше дума за примерно този проблем, при който снимаш небе и земя. Небето винаги е много светло, земята е тъмна. И в тази фотография, аналоговата, се използва така наречения градиентен филтър, който постепенно потъмнява отгоре надолу, долу е съвсем прозрачен. И снимайки, ти можеш да видиш до каква степен да потъмниш небето, така че да изравниш експонацията на небето и земята. Също употребата на поляризационния филтър е пак в стремеж за достигане на такава достоверност. От друга страна пък, много от тези филтри, с които разполагаме, можеш да придадеш допълнителна изразителност на обекта, който снимаш. И третата възможност, за която вече споменахме, са тези цветни филтри за черно-бяла фотография. Те променят чисто тоналното възпроизвеждане. А това е важно, защото ако ние създаваме някаква творба, тя винаги е двойствена. Тя от една страна е с качествата на реалността, от друга страна има някакво чувство, чисто субективно виждане. Та посредством тези филтри можем да видоизменяме в различни посоки тази реалност, без да излизаме от нейните граници. И още един вид филтри, за които искам да спомена, чисто така информативно, това са филтрите, предназначени за инфрачервена фотография. Това са абсолютно плътни черни филтри, но благодарение на тях имаме достъп да влизаме в една област, която е недостъпна за човешкото зрение, инфрачервените лъчи. И ако разглеждате такава фотография, също благодарение на този филтър се получават големи промени тонални. Включително и примерно този филтър е много подходящ за снимане на зеленина и примерно зеленината, дърветата излизат все едно, че са посипани с сняг.
Ами толкова за сега. Ако имате някакви въпроси. Благодаря. Някакви въпроси, свързани с аналоговите филтри. Сега идеята на тази презентация беше, може би точно, но така се чу. Идеята на тази презентация беше да се направи един паралел с предишната, така, където се акцентираше на цифровите филтри, а при тази на аналоговите. И бих казал, че много е важно човек да използва и предимствата на аналоговата и на цифровата. Това всеки от нас вероятно е убеден. Това не е така някаква особена истина, но всъщност често увлечени в новия си фотоапарат, ние забравяме, че има и други средства. И понякога нещо, което е също много важно, процеса на снимане. При цифровите фотоапарати човек понякога не може да усети процеса. Той снима много бързо, прави много варианти, изтрива снимките, просто там процесът на мислене е много бърз някакси. При аналоговата фотография човек има възможност да се замисли, защото там кадрите са ограничени, там нещата обикновено не стават така да направите 100 снимки. Също така там процесът на снимане е малко по-бавен. И аз винаги така, когато съм говорил с мои приятели, съм ги съветвал, ако не са пробвали до момента, защото много от моите така приятели са фенове единствено на цифровата фотография, ако не са пробвали, просто да отидат и да си купят един ефтин фотоапарат Киев, който да речем е точно копия на Contax, някъде 60-те години, 50-те, някои 60-та година, и да направят, нали, просто стотина снимки. Той е прекрасен фотоапарат, с него може наистина да направите брилянтни снимки. А тези пък, които имат повече парички, могат да си купят и по-така емблематични фотоапарати. Ето тук даже съм донесъл да погледнете един лайка, който е... Само че не купувайте лайки от Александър Невски, защото всичките са фалшиви. Те са копия, всъщност взема се FET, стария фотоапарат FET руски, който е бил точно копия на лайка. С мене са надпис отгоре и на Александър Невски може да видите за 100 лева, там 200 лева да се продават фалшиви карти на лайка. Разбира се, лайките като изработка, оригиналните са далеч по-финни от фалшиви картите, но ако човек не е виждал реално истинска лайка, може да бъде заблуден да си купи фалшив. Така че за предпочитане, ако се купуват аналогови апарати, човек, отивайки там по Битака или пред Александър Невски, където се продава фототехника, или на други места, където се продават стари аналогови, да си вземе един, примерно, Киев или един Pentax, или понякога продават и Contax. Contax са по-скъпички, защото те са, така да се каже, прототипа, по който е изработен Киев и са на Карл Цайс производство в Дрезден. Но така или иначе има една гама фотоапарати аналогови в диапазона от 50 лева до 150 лева, доста достъпни за всеки, и да поштрака. Между другото, мястото, където все още могат да се проявяват филми и да се правят експерименти в студиото на братя Трейман на граф Игнатиев, малко места останаха, където да се работи с филми, но вие можете и вкъщи да си ги проявявате, можете и да си ги копирате също. Има такива възможности в photoforum.net. Да. Има техника стара, която се продава за копиране и за проявяване. Човек винаги може да си направи едно импровизирано студио и вкъщи, стига някой друг да не ви се кара. Това е, ако имате някакви въпроси конкретно за аналоговите филтри. Ако не, сега ще има след малко един интересен workshop, който ще бъде в Поето. Само да ви обясня обаче какво представлява workshop-а. Той ще бъде в две части. Днеска се снима, утре се проявява, образно казано.
Днес ще се снима с камера на плака. С голяма камера на плака, не на филм. Като идеята е да се направят някакви портретни снимки. Утре тези снимки ще имате възможност да ги копирате. Плаките междувременно колегата ще ги прояви вечерта, защото те трябва да се проявят. Утре тези плаки, проявените, ще имате възможност от тях, чрез контактен метод, директно да се откопира снимката върху специална хартия Ilford Art 300, която ние организаторите внесохме така специално за форума. Тя е една дебела плътна памучна хартия. Има специфично излъчване, специфична текстура. Сега, за да не е съвсем безконтролно, там сме казали на момчето да ви събира по един лев, защото иначе може да стане безконтролно снимане на снимки, иначе само хартията е по-скъпа от един лев себестойност. Да ви кажем, че не е с комерциална цел, за да няма, така да скаже, излишно харчене на хартията. Така, това е уъркшопа. Днеска, ако желаете, можете да си направите такива снимки. Утре да видите как се копират. Те ще се копират тук. Има една тъмна стая в коридора. Пак по обяд. Идеята е днеска по обяд се снима, а утре по обяд се извършва контактното копиране.